на 22 февруари. Вие сте с Европейска варна по телевизия Черноморе. Добър ден, уважаеми дами и господа. Аз съм Татяна Кисьова. Днес в изданието казусът с цените на таксиметровите превози, репортаж от ресорната комисия към местния парламент. И още 4 милиона и 900 хиляди евро инвестиции в младежката инфраструктура, комуникация и политики очаква Варна като европейска младежка столица до година. Подробности във втората част, първа копка на втория етап от ремонта на булевард 3 март. Информация и атмосфера. Знаете, казусът с таксиметровите превози следим отблизо, за да видите окончателното решение, което взе комисията по транспорт. Искам да направим една ретроспекция, да чуете и видите коментари от първото заседание, на което присъстваха и браншовици, за да направим връзка с решението, което се взе в последствие. До три дни работна група с представители на общината и таксиметровия бранш ще изготви доклад на базата на методология на Министерството на транспорта и ще представи минимален праг за цена на километър таксиметров пробег. В момента то е 60 стотинки. Това гласуваха съветниците на заседание на Комисията по транспорт в местния парламент. На него присъстваха десетки шофьори и представители на бранша, които бяха изслушани. Значи това, което са решили общинските съветници миналата година за тези 60 стотинки, това е просто убийство. Всеки се упражнява на наш гръб, всеки казва, ми ви изкарвате, ви. Нека да седне някой от комисията да кара такси 20 часа и да видим как ще оцелее. За мен тази цена е в пряк конфликт на интерес с градския транспорт и прави така, че градския транспорт да губи на година милиони левове от бюджета си. Ще ви кажа защо. Примерно 4 човека пътуват от центъра до Чайка с такси, излиза по-евтино, колкото ще им излезе в градския транспорт. Или също те са дадени в предложенията, или също не се отнася и за курортни комплекси. И питам аз до кога таксиметровите шофьори ще получават минимална заплата. От къде на къде? Част от съветниците взеха отношение по темата и изказаха мнение. Минималната цена не означава, че всички, които ние казваме, че ще карат на тази цена от тук нататък. Ние не казваме това. Минималната цена е минималният разход, който всеки таксиметров шофьор понася. В рамките на няколко дни да седнем по тази методология, която колегата предложи, заедно с вас, отново повтарям, нали, не едностранно, заедно с вас, ваши представители, и да видим каква цена се получава, след което да видим да решим въпроса. Едно заседание по тази методология, прави се заедно ви с нашите експерти или с нас заедно. Утре, в други ден сядаме, тук 1,25 примерно става цената. Вие кажете, ама на нас не е изгодно. Тогава ще влеем друга колизия. Аз, колеги, ще ви кажа, че ако по методологията излезе 1,25, аз ще гласувам за 1,25 минимална цена. Емоции, разбира се, не липсваха от бурни спорове до аплодисменти. Докато траеше заседанието, представители от бранша чакаха пред общината в подкрепа на колегите си. Комисия Транспорт ще се събере извънредно отново в понеделник в 15 часа, за да изслуша предложението на работната група и да приеме определената от нея ставка. Това решение беше посрещнато с аплодисменти от шофьорите, които бяха планирали протестни действия в рамките на следващите дни. Крайната цена обаче ще бъде определена на заседание на Общинския съвет. С над 25% се увеличава минималната цена на таксиметровите услуги в община Варна. Стана ясно на последното заседание на постоянната комисия транспорт към местния парламент. На нея съветниците решиха да върнат ставките от 2014 година, според които най-ниската дневна тарифа трябва да е 75 стотинки на километър, а нощната 85 стотинки. Припомням ви, че това решение трябва да се гледа и на сесия, за да бъде окончателно прието и съответно да не бъде обжалвано след това. Съветниците от Постоянната общинска комисия транспорта решиха да върнат ставките от 2014 година, според които най-ниската дневна тарифа за таксиметрова услуга във Варна трябва да е 75 стотинки на километър, а нощната 85 стотинки на километър. С това минималната цена на таксиметровите услуги се увеличава с над 25%. С действащите разпоредби от 2015 година, минималните цени за такси бяха съответно 60 стотинки дневна и 65 стотинки нощна
но масовата тарифа беше 79 стотинки за километър и 89 стотинки за километър. След като една от фирмите въведе минималните стойности за превоз, се стигна до недоволство в бранша, шофьорите заплашиха с протести. Стигна се до извънредно заседание на Комисията Транспорт миналата сряда, на която беше решено работна група с експерти от Общинския съвет във Варна, общината и таксиметровите фирми да се изработи по методология на Министерството на транспорта коректна минимална цена за услугите в града. Такава методология обаче не беше представена на работната група и се стигна до решението за връщане на тарифите от 2014 година, които бяха в сила около 4 години. Припомняме обаче, че синдикат Авто 94 беше входирал искане, според което реална цена за града е 1,25 лв. За километър или в крайен случай 90 стотинки за километър. Новите ставки могат да влязат след заседание на Общинския съвет на Варна. Председателят на местния парламент Тодор Балабанов се ангажира да го свика в кратки срокове. Работната група ще продължи своите заседания до изработката на наистина коректна методология за цените на таксиметровите услуги във Варна. Очаква се обаче да бъде въведен и максимален брой на колите, които да извършват тази дейност. Към останалите теми днес, 4 милиона и 900 хиляди евро инвестиции в младежка инфраструктура, комуникация и политики очаква Варна като европейска младежка столица до година. Това заявиха пред част от общинските съветници във Варна от сдружението, което ще управлява дейностите по титлата. Проектите на младежките организации ще се финансират с 43% участие на общината. Останалите пари ще се търсят по европрограми, продажба на билети, както и с групово и частно финансиране. Близо 1000 младежки събития се очакват във Варна през 2017 година, когато града ще бъде европейска младежка столица. Това са част от данните, с които бяха запознати общинските съветници. Управителният съвет на сдружението, което ще управлява дейностите по титлата, представи предимствата, които тя носи за Варна. Сред тях са и международна разпознаваемост и авторитет, както и 4 милиона и 900 хиляди евро инвестиции в младежката инфраструктура и политики. Всички неправителствени организации, които са с младежка насоченост, може да кандидатстват за финансиране на инициативите си. Директорът на дирекция Образование и младежки дейности в общината Лилия Христова заяви пред съветниците, че Варна е града с най-голям бюджет в сфера на младежките дейности в страната. Чуйте повече от нея по време на представянето. Това е една титла, с която Варна трябва много да се гордее. Тя е плод на работата на младежкия сектор във Варна и голямата политическа подкрепа, която община Варна получи по линия на всички политически партии, които са в Европейския парламент, благодарение на подкрепата на правителството и на българския еврокомисар госпожа Кристалина Георгиева. На всички, които подпомогнаха Варна да стане младежка столица 2017 година, ние нееднократно сме благодарили. И във връзка с нашата комуникационна стратегия и информационна кампания като администрация, която правим във връзка с тази титла, следваше да запознаем и господата общински съветници с Варна младежка европейска столица 2017 година. Ние направихме такава кампания в Европейския парламент със съдействието на евродепутата Емил Радев. Направихме информационна кампания в Народното събрание пред всички наши народни избранници, в която варненската група, отново подчертавам, от всички политически сили се включи. Направихме представяне в Ресорното министерство по младежта и спорта и в Министерството на регионалното развитие, министерство, от което зависи инфраструктурата и развитието на град Варна, която е част също от организирането на това голямо събитие през 2017 година. Община Варна за чест има най-големия бюджет в областта на младежките дейности и това е благодарение и на вас, господа общински съветници. Нашия бюджет за младежки дейности е по-голям, отколкото този на младежта и спорта в тази сфера. С това Варна се гордее и същевременно ние като администрация трябва да направим процесите такива, той да се изразходва прозрачно и да отговаря на изискванията на Варна младежка европейска столица. В нашата работа ние сме привлекли неправителствения сектор, който във Варна е добре развит в годините, може би най-добре развит в страната. Много голям акцент през миналата и тази година поставяме на работата с студентските съвети и студентската младеж.
Работим усърдно при учениците над 15 години, които са в таргет групата по закона. Само за сведения искам да кажа, че по смисъла на закона за младежта, лица на младежка възраст са от 15 до 29 години включително. Но ние разширяваме тази възрастова граница, можем да включваме тук и млади хора, които са и до 35, защо не и над 35 години, тъй като младежка столица Варна трябва да стане кауза на целия град. Искам да кажа, че ще продължим работата с връзката с читалищата. Предстои ни една такава среща, които са включени в част от провеждането на Варна младежка европейска столица. Активно работим регатата Толшип да стане едно рекламно събитие също на младежката столица с колегите от дирекция Спорт. Това, между впрочем, събитие, и както и самата Варна младежка европейска столица, би довело до удължаване на туристическия сезон, което е много важна част за Варна. И искам да кажа също, че самата идея на нашата столица е социалните иновации. Варна като община се наистина притежава една уникална социална програма, голямата част от която е много иновативна в частта си за работа с младежи, особено с тези, които са в неравностойно положение и проблемните групи. Така че община Варна може да се разглежда като една съвкупност от много дирекции, които имат младежко измерение. И във връзка с това ние сме ви представили в книгата, в материалите, които ви предоставихме преди събитията, всички събития, които са предоставени на община Варна от дирекциите, от висшите училища, от средните училища, и очакваме с нетърпение Сдружението Варна младежка европейска столица да стане факт, за да може да включим и тяхните събития и съответно да им предоставим календара, който ние сме изработили за 2016-та. Върви подготовка на такъв за 2017 година. Само искам да кажа, че по линия на младежките дейности във Варна, във всички училища, детски градини и висши училища и община Варна включително, са влезли над 2 милиона лева по програма Еразъм и по оперативна програма Човешки ресурси. За което говори, че Варна има един много добре развит сектор. Програма Еразъм Плюс е нова програма сравнително. Тя е продължение, разбира се, на старата програма Еразъм, но 2 милиона са наистина едно много сериозно число, от което 1 милион и 310 хиляди, над 1 милион и 310 хиляди лева са програми по Еразъм Плюс, проекти по Еразъм Плюс, които са спечелени от нашите висши училища, които правят Варна наистина един уникален академичен град. За ваше сведение, във Варна има около 100 хиляди младежи. Тук се включва числото на студентите, които са между 35 и 40 хиляди души, над 35 хиляди ученика. Минаваме на тема ремонт на булевард, на втората фаза булевард 3 март. Знаете, по-голямата част от него беше ремонтирана. Тъй като ще чуете кметът Иван Портних и заместника му Христо Иванов, искам преди това да направим едно уточнение. Започна реализацията на втория етап от ремонта на булевард 3 март в участъка от булевард Република до улица Вяра. В реконструкцията е заложена подмяна на подземната комуникация и изграждане на водопровод с дължина 790 метра, на нова битова канализация 760 метра, възстановяване на дъждовна канализация с нови шахти и отоци, изместване на контактната мрежа, както и ремонт на леглото на пътя, полагане на нова асфалтова настилка с площ над 10 000 квадратни метра, изграждане на средна ивица в пътното платно, джобове за автобуси и тролей, поставяне на нови бордюри, обновяване на уличното осветление. До края на март трябва да е готов булевард 3 март. Той беше сред основните пътни артерии във Варна, които бяха в най-изключително тежко състояние. Това няма какво да ви го припомням. След завършването на ремонта всички основни пътни артерии в район Владислав Варненчик ще бъдат изцяло рехабилитирани и от квартала до центъра на Варна ще се пътува по обновени пътища, заяви кметът. Той коментира и спрените обществени поръчки във Варна, както и ситуацията на някои от темите в Морската градина. Чуйте първо коментара му за обществените поръчки, за темите в Морската градина. След това ще чуете и заместник мета за ремонта на булевард 3 март. Изказването, коментарът е пред Черно море и пред колеги от други медии на булеварда по време на първата копка. Видяхте
буквално в тези дни какво се случи. На фона на ключови решения по отношение на морската градина, едни хора успяха отново да излезнат и цяла седмица да внушават една абсолютно неистина. И подобна е ситуацията и по отношение на обществените поръчки. Точно това е нашата мотивация, да ги проведем отново, за да покажем максимална прозрачност, че всъщност всички тези внушения са, меко казано, неистина. А ще проверите ли тези фирми на кого са? Фирмите участници сме ги публикували. Всеки може да ги види, така че аз няма нужда да проверявам каквото и да било. Списъкът е в медиите. Но да се върна към темата с морската градина. Отново ще припомня 2012 година, когато приемахме общия устройствен план. И си спомняте, че тогава абсолютно срещу всички, като председател на група, застанахме на една наистина тежка и драматична сесия. И в общия устройствен план, всъщност, морската градина, като започнем с историческото ядро, Салтанат и Доев Синоград, всъщност, беше поедисана в зелено, образно казано. С други думи, с това приключихме с новото строителство в морската градина. Помните колко йезуитски изказвания имаше от всякакви политически формации. Помните колко пъти се гласува това, прегласува това решение, поради и такива едни трикове, бих го казал, на хора, на които това не им харесваше. Кой ни подкрепи тогава? Представяте си на какъв натиск съм бил подложен. Включително си представете всъщност колко инвестиционни намерения и за колко стотици милиони сме зачеркнали в онзи ден. Впоследствие започнахме една тежка битка по отношение на движението на коли в морската градина. Помните в предните години предната администрация колко пъти е издавала заповеди за забрана, както на строителство, така и на движение в морската градина, но ги издавала по начин, по който е било ясно, че те ще паднат в съда. И поради именно тази причина всъщност и движението в морската си беше факт и строителството, което го наследихме, също така е факт. Направихме такава заповед, която не можаха да свалят по формални причини. Но искам да си припомниме решение на Варненски административен съд и на Върховния съд, с които тогава ме задължиха да махна бариерите, да махнем знаците, забранителните, да махнем включително и табелата, че това е парк за местността Салтанат конкретно. Помните колко пъти ме пратиха на прокуратура. Бивши областен управител, редица други заинтересовани лица. Помните изборите, които минаха, в които така наречените собственици от Салтанат направиха партия, която участва в самите избори и даде подкрепа, активна подкрепа на няколко кандидати. И тези кандидати, както казах, не само, че приеха подкрепата, а и бяха се обявили публично за там да има движение, там да има строителство и така нататък, и така нататък. И сега, след като влезна в сила, решение на Върховния административен съд, което споделих с част от вас преди няколко дена, сега чета вече в медиите как, нали, се представя цялата ситуация. Защо никой от тези зелени не излезна и не каза: абе, браво на тоя кмет, сам срещу всички беше и успя да го докара до там, че да има тълкователно решение на Върховния административен съд, което трайно да решава въпроса. В замяна на това, ние, нали, получаваме едни неверни внушения, как едва ли не аз съм бил разрешил ново строителство в парка. Говориме за случая с публично-частното партньорство, одобрено с решение на Общински съвет през 2011 година, подчертавам, с издадени документи от поне три инстанции, различни от това време, с заповед на кмета, с договор за продажба и с ред други документи, които също съм ви представил и които всъщност изпратих поради съмненията за истинността им. Ние такива сме ги наследили в крайна сметка.
поради съмнения за истинността им, съм ги изпратил в прокуратурата. Родители и, обаче от детската градина казват, че само... са били заплашвани, че може да ги изгонят оттам. Буквално още едно изречение да кажа. И когато всъщност сме извървяли един изключително нелек път, свързан с един наистина огромен натиск, и сме устояли и сме показали, че принципното обещание, което аз бях дал назад във времето, да се бориме за морската градина, да спреме строителството там, да спреме движението в нея. И когато то дава реален резултат, се повдига една кампания, която се опитва да внуши точно обратното. И наистина, моля вас като представители на медиите, когато отразяваме тези хора, в което няма нищо лошо, разбира се, всеки има право на позиция, но коректно да представяме нещата, защото тезата, че се е появило ново строителство в морската градина, искрено, наистина, ме възмущава. Пак казвам, на фона на 2-3 години, всъщност една изключително тежка битка, в която бяхме сами, буквално срещу всички. Защо нито една политическа сила в момента не се изкаже по темата морска градина? В една или в друга посока. Задавам го риторично въпроса. И само да ви кажа, че днес, докато пътувах, ме информираха, че от Варненски административен съд, тъй като вече от действията, които сме предприели по недопускането на автомобили във връзка с решението на Върховния административен съд, вече има жалби. Днеска съдът ми не е наредил по факса да обясня на какво основание общинска полиция спира автомобилите. При положение, че то решението си е на Варненски административен съд, това решение аз го обжалих с ясното съзнание, че ще загубя. Всъщност, съдът в крайна сметка казва, че заповедта ми издържа формално, но тя всъщност припокрива закона и поради това, нали, няма смисъл от нея, защото законът казва, че това са алеи и по тях движение не може да има. Но това е една 10-годишна минимум сага. Докарахме до там, в крайна сметка, да се произнесе вас тълкователно. Тълкователно, това е първото тълкователно решение. Първо на Варненски административен съд, след което аз само жалих решението, за да се произнесе и вас и за да се сложи точка на тази сага. И всъщност, в крайна сметка, вас се произнесе и каза, че да, ясно и точно законът казва, че това са алеи и по тях движение не може да има. Разбира се, осъжда общината да заплати на собствениците от Салтанат съдебни разноски в размер на около 1800 лева, защото всъщност казва, че няма смисъл от заповед, защото законът е такъв. Тези 1800 лева с огромно удоволствие ще ги заплатя с заплатата си, за да не бъдат в ущърб на общинският бюджет. И защо казвам с огромно удоволствие? Защото всъщност ясно и честно изпълних това, което обещах на всички варненци. Да стигнем до там, че да има законово яснота по отношение на тези алеи, за да е ясно, че това са алеи и че по тях движение не може да има. А сега новата препоръка на административния съд може ли да спре всичко това? Не, мен просто ме учудва как ме питат на основание на какво, при положение, че има решение и на Варненския съд, и на Върховният административен съд. Може би трябва да погледнем кой състав и във времето може би същия този състав ми е отменял предните заповеди и ме е карал да махам знаци и така нататък. Не искам да влизам в тази хипотеза, нали, разбира се. Ситуацията е наистина, как да кажа, предполага изключително много спекулации. И очевидно е, че на много хора това не им харесва. Затова ползват всякакъв вид подход, подчертавам всякакъв, за да направят едни абсолютно неверни внушения. Но историята е такава, каквато и вие всички сте я видяли. Като започнем с приемането на общия устройствен план, като започнем с битката ни за движението в морската градина, но към днешна дата и двете неща са факт. И то с решение на върховни инстанции, т.е. това вече от тук нататък е абсолютно неотменимо. Поради тази причина смятам, че всички, които се представят за еколози, екологични организации и други, които милеят за
зелената система на града ни и за морската градина в частност. Знаете колко инвестиции направихме там? Алеи, осветления, пейки, кошчета, цветя, поливни системи. Могат само да излезнат и да кажат браво. Просто да излезнат и да кажат браво. Да, тези хора наистина 2 години, 3 години се мъчиха, но го докараха до край. А сега един вид, нали, се вкарват на такъв важен момент. Той е исторически момент този, в крайна сметка. В един такъв важен момент, нали, се опитват да вкарват абсолютно невярни внушения, абсолютни неистини. Казаха, че единственото, заради което протестирате, че са видяли, че там на мястото на обекта на зърнени храни започва нещо като строителство. Това е единственото. Причина. Вие всички го знаете обекта, да. Знаете, показа ви документите, инвестиционният проект одобрен от предната администрация, подчертавам за пореден път, нали, с решение на Общински съвет и така нататък, и така нататък. И поради съмненията. Започна реализацията на втория етап от ремонта на булевард 3 март. Знаете, по предната година направихме със средства на общината инвестиция в размер на 3,5 млн. лева и подмерихме подземните комуникации, изградихме нова основа на пътното платно в участъка между Янош Хуняди и Република. Днес започваме да работим по ремонта на втория участък, където също ще бъдат подменени подземните комуникации, ще бъде изградена битова дъждовна канализация, водопровод, нови тротуари, нови пътни платна, разделителна ивица, ремонт на осветлението на булеварда и той ще допълни фактически продължението на булевард 3 март. Знаете, миналата година, нали, беше направен ремонт в частта на Владислава. Така че ще имаме още един нов булевард. И след като започна ремонта, изключително много промени има по транспортните линии на градския транспорт. Тролейте 8-3, автобус номер 20. Все още има хора, които не са запознати и чакат там по спирките. Промяната е голяма, важи за част от картите, абонаментните карти за градския транспорт. Вижте подробности. Във връзка с строително-ремонтни дейности по булевард 3 март в участъка от кръстовището с булевард Република до кръстовището с улица Вяра, считано от днес 19 февруари, временно се преустановява обслужването на тролейбус на линия 83, съобщиха от градски транспорт. Маршрутът на тролейбус на линия 88 ще се обслужва по маршрута на тролейбус на линия 82 в участъка от начална спирка блок 407 до спирка Дом Младост. Няма да се обслужват спирките на булевард 3 март, а именно 8, 3 март, Искър, Янтра, Огоста, Централна автобаза, Дом Младост на улица Вяра. Всички абонаментни карти, закупени за тролейбус на линия 83 и 88, да се зачитат за редовен превозен документ по маршрута на тролейбус на линия 82 и 88 от и до спирка ТИС Север и от и до ЖП гара Двупосочно. Абонаментни карти за тролейбусни линии 82 и 83 не са валидни по маршрута на тролейбус на линия 88 в участък от спирка Централна поща до Аспарухово и обратно. Временна организация в маршрута на движение на автобус на линия 20 посока ЖП гара е както следва. След спирка 3 март автобуса завива по булевард Република и обслужва спирките в участъка на кръстовището с булевард Цар Освободител. Сляв завой продължава по същия и обслужва спирки Хемус и Възраждане. След кръстовището с улица Вяра се включва по утвърдения си маршрут. Промените се въвеждат двупосочно до приключване на строително-ремонтните дейности. С това се разделяме до следващият понеделник с формата на това предаване 17:30. Довиждане!